5 часа. Спя. Спя. 6 часа. Все още спя. Става вече. 7 часа. Готвя, разхождам кучето. Готов ще разходиш кучето. Готвя. Влизам в офиса. 8 часа. Разхождам кучето и чета. Спирам да чета вече. 9 часа. Правя обучение. Слушам обучение. 10 часа. Все още обучавам брокери. Все още слушам Влади. 11 часа. Изпълнявам определени задачи. Отговаря на Фейсбук коментари. 12 часа. Започвам тренировка. Отивам да обядвам. 13. Тренирам. Излизам по огледи. 14. Приключвам тренировка и сядам да обядвам. 15. Свършвам огледите вече и отивам към офиса. 16. Влизам в среща. Оправям задачата за следващия ден. 17. Влизам в втора среща. Качвам нови постове във Фейсбук. 18. Чета книга. Отивам към залата. 19. Вечерям. Все още тренирам. 20. Изкарвам и разхождам кучето. Започвам да готвя. 21. Правя си някакви ритуали. Вечерям. 22. Твърдо спя. Директ съм заспал. Какво е първото нещо, което ти правиш, когато се събудиш? Сподели ни в коментарите.